Щастлив сама, щастлив се чувствам аз. И всеки ден, и всеки час се радвам от сърце. Исус дойде при мен, изби сърцето ми. Сега се радвам, крачам бодро и напред вървя. Не се заблуждавайте, разлюбени мои братя. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре. И... Алелуя! И отгоре е сигурно от царя светлите, когато няма изменение, нито всяка промяна. Яков 1 глава 16. Вършете всичко без роптание и без притеснение, за да бъдете безукорни и незлобливи и непорочни Божии чада, сред облако извратено поколение, между които блестите като светила на света. Филипяни 2 глава 14. Защото се нуждаете от търпение, така че след като извършите Божията воля, да получите обещаното. И така не напускайте дъждовението си, за което имате голяма награда. Ерей 10:35. Нека не ни дотяга да вършим доброто, защото ако ние се уморяваме своевременно, ще бъжаме. Бъдете един друг, благи милосърдни, прощавайте си един на друг, когато и Бог Христа е простил на вас. Ефесяни 4 глава 32 стих. Защото това е Божията воля за вас, Христа Исуса. Първо Солунци, 5 глава, 18 стих. Ако изповядваме греховете си, Бог е верен и праведен да ни прости. Е онзи човек, който издържа изкушение, защото като бъде изпитан, ще получи венеца на живота, който Господ е обещал на онези, които го любят. Яков 1 глава 12 стих. Амин! Нека свет и баща светлина пред хората, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Матей 5 глава 16 стих. Амин! Бог
един на друг и така ще изпълните Христовият закон. Амин! Браво! Черен добър Бог. Черен добър Бог се подари в нощ, когато Спасител се роди. Тревата изсъхва, цветът се окапва, но словото на нашия Бог ще трае до века. Не се безпокойте за нищо, но на всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. Ако страдате като християни, не се срамувай, но нека слави Бога. Първо Петрово, 4 глава, 16. Амин! Знаете се, че Бог много важни правила, но Моисей ги даде той, точно 10 са на брой. Първа заповед. Аз съм Господ, твоя Бог, който те изведе от египетската земя, измъна робството, да нямаш други богове, освен мене. Втора заповед. Не си прави кумир или какво било подобие на нещо, което е на небето горе, или на земята долу, или във водата под земята. Да не им се кланяш ти, нито да им служиш,
Защото аз, Господ, Твоят Бог, съм Бог ревнив, който въздавам беззаконието на бащите върху чадата им до третото и четвъртото поколение на онези, които ме мразят, а милости до 1000 поколения на онези, които ме почитат и пазят заповедите. Трета заповед. Не изговаряй на празно името на Бога, защото Той няма да счита безгрешен онзи, който изговори на празно името Му. Четвърта заповед. Помни неделния ден, за да го осветиш. 6 дни да работиш и да вършиш всичката си работа, а на 7-я, който е неделя, да си починиш. Пета заповед. Почитай майка си и баща си. Шеста заповед: не убивай. Седма заповед: не прелюбодействай. Осма заповед: не кради. Девета заповед: не свидетелствай лъжливо против ближния си. Не пожелавай къщата на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито слугинята му, нито каквото да е било нещо, което е на ближния си. Виждам, че много неща сте научили. А сега искам да попитам. Стария завет колко книги има? 39. А кои са те? Битие, Изход, Левит, Числа, Второзаконие, Исус Навиец, Съдии, Рут, Първа царе, Второ царе, Трето царе, Четвърто царе, Първа книга на летовите, Втора книга на летовите, Ездра, Неемия, Естир, Йов, Псалми, Притчи, Еклесиаст, Песък на песните, Исаия, Еремия, Плачът на Еремия, Езекил, Данаил, Осия, Йоел, Амос, Агия, Йонал, Михей, Наум, Авагин, Софония, Агей, Захария, Малахия. Стария завет ги знаете. Уверих се. А сега новия завет колко книги има? 27. А кои са те? Матей, Марка, Лука, Йоан, Деяния на апостолите, Яков, Първо Петрово, Второ Петрово, Първо Йоанна, Второ Йоанна, Трето Йоанна, Юда, Римляни, Първо Коринфяни, Второ Коринфяни, Галатяни, Ефесяни, Филипяни, Колосяни, Първо Солунци, Второ Солунци, Първо Тимотей, Второ Тимотей, Тит, Филимон, Евреи, Откровението на Йоанна. Браво!